И сега да видим, тук имаме две яйца, които трябва да се люпат всеки момент, как изглеждат при овоскопиране. Ето го бебето, мърда вътре. Значи това трябва да се излюпи до няколко часа. Сега ще видим и другото. Ето това също. Ето лучовчицата му се вижда. Да, ще ги чакаме да се излюпат.